С тази богата програма в следващите две седмици Русе се превръща в истинска културна столица. И не само това. Това е място за великолепни срещи между творци за нови течения в музиката, за това, което сме забравили от старото и това, което сме научили от новото, за обмяна на най-различни техники, за новото и за традициите. Няма друг град в България, който да се радва на такива две седмици с толкова много амбиция и с толкова много красота. Защото музиката е онова, което ни дарява много, макар и без да го усещаме, за бързото ни ежедневие, като че ли музиката през цялото време е наш фон. Ние работим или се занимаваме с нещо вкъщи, или сме някъде с приятели, или пием кафе с роднини или с колеги, музиката е навсякъде около нас. Защото, както е казал древния Платон, музиката е нашия живот и дава криле на ума, и дава воля на въображението, и дава много за душата. И затова музиката е онзи ключ, който ни отваря една врата към големия свят и ни изважда от ежедневието, което понякога никъде не е розово със своите си противоречия, със своите кризи. Но сякаш, когато човек слуша музика, забравя и вижда по друг начин, през друг поглед, колко много красота има в нашия свят. И тази вечер аз съм сигурна, че тя ще бъде особено красива. Защото за първи път ще чуя музиката към Кариопа. Онова, което е създава вашите граждани, Мигел Табаков. И либрето, което по-нататък се надяваме да видим вече целият балет на прекрасния Александър Манчев. Чудесно е, че хора, произлезли по този изключителен красив град в България, могат да направят такова произведение, което да радва всички българи, но да бъде забелязано и в световната сцена. От името на президентската институция, на президента Румен Радев и от мое име, приемете най-добрите ми пожелания и поздравления за Мартинските музикални дни 2023 година. На добра част на фестивала! Уважаеми гости, отново сте управител и представител на държава и общински институции, благодаря на всички скъпи русенци днес, че сме тук, на 62-то издание, на примерно 62-то издание на Мартинските музикални дни. Това за нас е наистина празник. За 62-и път Русе се превръща в топящото сърце на България. Най-добрия, най-класния музикален фестивал в България, започва отново в Русе. Така че, честит празник на всички. Уважаема госпожо вице-президент, уважаеми господин Мерин, скъпи колеги, уважаеми гости. Днес аз не се чувствам гост на този фестивал, се чувствам като завръщащ се вкъщи. С този град, с този фестивал, с тази зала, с тези хора зад мен, ме свързва много голяма история. Затова съм изключително развълнуван. Безсмислено да говоря какво е значението на Мартински дни за България. Безсмислено да говоря, че българската музика днес не би била това, което е, ако не бяха Мартински дни. Затова искам да благодаря на община Русе за тази многогодишна подкрепа още от създаването на фестивала. Искам да благодаря и на госпожа Елза Чавдарова за чудесата, които прави. Във време, в което всичко сякаш по света се руши, тук има един диамант, който продължава да блести. Мартинските дни е символ на много повече. Не само на високо музикално качество, не само на този блестящ състав, който ще чуем тази вечер. Мартинските дни е също така символ и на развитието на българската музика. Защото ако се загледаме назад на годините, програмата на фестивала, винаги този фестивал е бил свързан и с българските композитори, и с новите български произведения. Български композитори са чакали този фестивал, за да се чуе тяхната музика. И ето тази традиция отново продължава с откриването на фестивала с ново българско произведение. Тоест един фестивал, който не само докарва най-доброто от света в България, но един фестивал, който е причината за развитието на българската музика. Благодаря на Русе, благодаря на вас, благодаря на прекрасните музиканти и успех на Мартин Табаков. Благодаря.